Здравейте, хора! Вчера беше умрял един футболист. Не име Диего Жота. Днеска Диего Жота. Роден е на 4.12.1996 година и е умрял, починал, моя грешка. Аз по-умрял, починал на 3.07.2025 година. Жена му е на 28 години. На име Роте Карадосо, много трудно име това. Ротел Карадосо има 3 деца и да почива в мир 1 минута мълчание. Много жалко. Много се жалко. Имаш талант, между другото. Да. На 28 беше, не е стара. Последната му игра беше за Португалия. Не очакваш. План пред него. Просто да почива в мир. Така събрахме нашите 50 гледания и ще говорим за серия... Ама ние направихме 69 гледания. 70 вече, но добре. Когато сега казваме, че сме направили 50 неща. Това много надвишило нашето време. И както правихме с FBet Лига, говорим си за отборите и ги слагаме на кое място да се според нас. Има трудни имена и ще се затрудняваме така. Първото име Лече. Лече. Ще завършат на 15-то място. Добре, 15. Добре. Болония, ти не гледа, аз така. Болония ще завършат на 8-то място. Добре, Пиза. Пиза 20 паднат цялата серия и пак се връщат в серия Б. Кремонезе. Кремонезе ще завършат на 18. Дженуа. Дженуа 16. Наполи. Наполи 5. Удинезе. Кой? Удинезе. Удинезе ще завършат 19. Сасуоло. Сасуоло 17. Добре. И между другото и аз сам някъде ще ги сложа. Рома. Рома на 6-то място. Интер. Интер на 7-то място. Ювентус. Няма да са първи, повярвам се, казвам. Знам, че си фен на Ювентус, аз на Милан. Да. Трети. Милан. Милан 2. Фиорентина. Не става те. 8 място. Милан на кое каза, че се иначе? 2. О, да. Заслужава, сигурно. Аталанта. 7 място. Лацио. Лацио 6 място. Калари. Калари 14. Торино. Торино 10. Парма. 17. Верона. Верона 16. Комо. Комо Те са ми едни от любимците след Милан. Много харесвам Комо. 15. Да. Пак ще оцелят, както миналия сезон се останаха. Ако искаш да се разменим, засещаш се какво да виждаш по-хубаво класирането, да избореваш. Така, давай. Парма ще завършат. Не, ти ме питаш, аз ти кажа. Да, както бяхме себе. Лече. На кое място ще завършат? Лече е 9-то. Добре, няма причина. Болония. Болония 7-то. Пиза. 20-то. Аз мисля. Кремонезе. Кремонезе 19-то, няма да отърват кожата този сезон. Дженуа. Дженуа 18-то, тия отбори са много керливи. Наполи. Наполи 8-то. Удинезе. Удинезе 16-то. 17-то го паза за един друг. Те ще играят. Сасуоло. Сасуоло, да не го пазих.
16 да. Да, Сасуоло 16. Рома, Рома трето. Интер, Интер второ. Ювентус, Четвърто. Фиорентина, Фиорентина пето. Милан, Първо. Аталанта, Девето. Лацио, Лацио колко? Кой да е Лацио? Много ги мразя. 12. чакай. Калери, Кариери 16. Торино, 20. Според мен много отбор трябва да отпадне. Кой си казвам? 18. Парма. Опа. Парма не са лоши отбор в интерес на истината. Според мен ще се спасат с 14 място. Верона ще се спасат с 13 място. И Комо накрая. Комо 9. И така. Трент Александър Арнолд отиде в Реал Мадрид, това още отдавна, но според мен не трябваше, според мен му отиваше повече с червения цвят и играеше по-добре за тях. Да. Още в първия си матч май направи червен картон. Не, Рао се си направи в този матч. Не помня кой, ама със сигурност някой имаше червен картон. Не. Общо взето, жалко за загубата на Ливерпул, на целия футбол и най-вече на неговите деца. Защото две от тях бяха много малки, не помня. Имаше някакво бебе на няколко месеца. Едно на няколко годинки, няколко на 5-6. Ама много жалко, че така няколко дена след като се ожени, почина. Да. Много жалко. Карали ли са бързо, сега не знам, но дано да са Те са направили катастрофа. Дано да се възстановят бързо, ако могат. Не, той е починал той, ама ако някой друг има, дано да оцелява. Да, дано. Защото, за жалост, той И брат му е починал. И брат му не е бил с него. Жалко. Аз просто не знам. Малко ми е наистина тъжно за загубата като цяло. Да, сега Дарвин Нунис ще почне напред. Той няма как да се радва, това не е човечност. Но това за него стана така по-добре, да играе напред, да излиза повече, ама да си отиде човек за един играч да се развие повече, няма да стане. Последния му обаче. На 28 години е умрял и жена му е на 28. Дано да отгледа тия деца, дано да ги е подсигурил, защото... Да. Добър човек и беше със сигурност. Добре играеше, много добре. Да. Кристиано Роналдо сигурно и той тежко го приема, защото той е португалец и даже игра с него, даже му направи един от пасовете, ако не се лъжа в мача за глава, ама не помня какво стана, но може и резерва да е бил, може да се бъркам, но надявам се да не стане нещо. Дано децата да израснат добре, дано майката да не си намери нов, може да ги лъже, че той е баща и такива глупости. Така. Просто много жалка загуба, който ти кошка. Аз мисля, че е много жалко. Не мислех, че това се случи. Дай да спинем малко Велинград, че кой ще кажеш? Окей. Нямаме спонсори още, ама никой не иска да нагледат. Да. Ти... Кенан Юдус, сега мислиш ли, че може сега да се махне от Ювентус? Кенан Юдус? Да. Що, кой отбор го иска? Дай да си говорим малко за трансфер. Кой отбор го иска? Сега май го искат Ливърпул, Арсенал и Челси. Кенан Юдус дано да иде в Челси. Аз съм фен на Челси, както всички знаят. Ти за кой беше от английски? Тотнъм. Тотнъм? Да.
Ай, кот се е. Ма и аз харесвам Челси. Защото майка ти е за Челси, нали? Да. Челси, добър отбор, много добър. Киданиел да според мен ще иде в Арсенал, Ливерпул. Но може и да се остане в Ювентус. Ювентус не са лош отбор. Много добър отбор за Ювентус. Вие гледахте ли матча там Ювентус и Реал Мадрид? То е един скоч, като Кристиано Роналдо забие на глава. Помниш ли? Да. Много хубав матч беше. Да, ама съдята помагаше пак за Реал Мадрид, защото един не докосна топката, ама пък съдята дава кормер, защото видя, че е докоснал топката. Абе, няма значение кой на кой помага. Сега въпросът е децата на починали Да. Диего Жота, израсна добре. Да. Много жалко все пак ще кажа, много е жалко. И така. Ще спрем за малко клипа, да поговорим и ще се върнем след маничко. Така, разменихме си местата, защото на мен ми е удобно тук. Пиво малко Велинградче. Дано да навидат Велинград. Така. 5 трансфера ще ви прочетем. Рома и Евертън си сътрудничат за трансфера на Уесли от Фламенго. Това ти е Алкадир. Алкадир спогодва официална оферта за Матео Ретеги. Пари Сен-Жермен се колебае дали да приеме офертата на Ювентус за колко мани. Давайте си. Байер Леверкузен ще гради шампионски отбор с парите от Фолище Вирц. Фолище Вирц, коте. Фолище Вирц. Лично президента на Наполи води преговори за Дарин Нюнес. Как се произнася? Не знам. Ман Сити. Чай, ако искаш аз зачита. Така. Ман Сити постави крайен срок за евентуално продажба на Грилиш. Ще го продават ли? Това е много изненадващо. Грилиш. Арсенал се приближава до желания защитник. Колко е желан защитник? Не пише, но така. Според мен Грилиш няма да го продадат. Си остане пак на Виктор Гьокишен. Виктор Гьокириш се е договорил за контракт с Арсенал до 2030 година. 5 години ще играеш. Може това да не се случи, нали знаеш? Така, Ливерпул битка с Байер и Тотнъм за бранител От Германия. Щом е германец, добър бранител, значи така. Ако искаш прочети това ти. Кое? Това, защото нали си го запомня. Ювенас. Не, това. Гьокериш скъса с гаджето си, за да прекъсне всички връзки с Португалия. Гьокериш скъса с гаджето си, за да прекъсне всички връзки с Португалия. Много изненадващо. Имобиле се завършва в серия. Май стана интересно. Май в Ювентус. Защото той сега и в Бешикташ играе. Къде играе? Да, Бешикташ. Челси и... за моят любим отбор. Челси и Уест Хем в битка за Битка за вратар на Лестър. На Лестър вратар е много слаб. За какво го искат? Не знам. Атлетико Мадрид настоява за Кристиан Ромеро, но офертата им все още не одобрена от Тотнъм. Нео Морения,
ще играе докато тялото му каже стоп. Докато тялото ми каже стоп. Да. Кристиан Палас чай, не ми прави, се разбра с Спортинг с Лисабон за трансфер на защитник. Арсенал е все по-близко до подписа на звезда на Кристал Палас. Звездата на Кристал Палас. Кристал Палас аз не ги мразя, те са добър. Томас Мюлер за Фолвиан Вирц, той ще се впише навсякъде. Със сигурност, това много добър играч, Томас Мюлер. Така, Бърнли, един от любимите ми отбори в Англия, Бърнли след Челси. Бърнли, Нюкасъл са ми любими и Бърнли, Нюкасъл и Челси, да. Бърнли подписа с младежки национал на Франция. Евертън. Това не вярвам, че ще стане и това. Сам кам. Евертън заготви своя диамант Бранд Уайт. Какво е това име? До 2030 година. Бранд Уайт. Шампионска раздяла. Да. Поръчи ти го ти, ако искаш. На мен това не мисля. Жарел Косана смени Ливърпул с Бундеслигата. Според мен не си заслужаваше. Само Бар Мюнхен си заслужава Бундеслигата. Аз съм им фен. Последни 3 трансфера и да приключвам. Ако искаш прочети то ти, то аз, то ти. Айде. Болония взима бивш италиански национал. Ювентус е близо до подписа на канадския голаджия. Канадски? Да. Да. Това си ти. Трансферна цел на Манчестър Юнайтед и Тотнъм остава Бронемунд. Лидс привлече белгийския защитник от Фолтбург. Какви сте имена, Боже Господи! Кой е измислил тия отбори? На хамбургер ли ги кръщава? На река с жаби ли? Откъде да знам? Фолтсбург, добре. Ливърпул постави цена на Харви Елит. Байер се насочи към Маркъс Рашфорд. Това е интересно. Манчестър Юнайтед проявява интерес към Чалоглу. Той е турчин, май. Да. Последните. Това аз, това ти и това аз свършваме. Да. Така, Арсенал приветства играч с менталитет на победител и жажда за успех. Давай, това си. Легенда на Штутгарт за Волтемаде в Пистелбори не можеше да задържи играч, който иска да си тръгне. Лаказет ще продължи кариерата си в Саудитска Арабия, където отиват много от играчите. За наша жалост. И май трябва да свършваме, защото стана бързо. Чакай съм. И да знам. И чао от нас, хора. Обичаме ви. Чао. Така. Ще говорим за... Ако с това видео събере 10 лайка, говорим за Ла Лига. А ако събере 100 гледания, ще говорим втора част за трансфери. Вие си помислете, кое искате. И, пичове,
Чао. Чао от От нас. нас. Обичаме ви. Аз бях Сами, той беше Коста. Чао.